Всички наши ревюта са направени от гледната точка на обикновен потребител, в този случай моята гледна точка. Сайтовете, които оценяваме, нямат участие в ревютата и не могат да контролират каква е нашата оценка. Напълно свободни сме да кажем каквото мислим. За повече информация вижте пълното ревю на bookmaker-ratings.bg. В това видео ще ви покажа как може да направите вашата първа регистрация в букмейкера WinBet. Като за начало ви съветвам да посетите сайта Bookmaker Rating и след натискане на бутона ревю да се запознаете с детайлното ревю на WinBet, което сме изготвили за вас. Нашите оценки, вашите отзиви, регистрацията в WinBet, как става верификацията, какви бонуси предлага WinBet, както начален, така и за регистрирани клиенти, плюсовете и минусите на букмейкера виждате, продуктите в WinBet, дизайн и структура и всичко, което имате да питате или се интересувате за WinBet. След достигане на бутона вход регистрация, който виждате на вашия екран, можем да започнем вашата регистрация, т.е. отварянето на нова сметка. Преди това обаче искам да ви обърна внимание на нещо много важно. Виждате изписан на екрана нашия промокод BRATINGS с главни букви, който ви съветвам да използвате по време на първата регистрация на вашето отваряне на нова сметка. След минутка ще ви покажа точно къде, в кое поле и как се попълва нашият партньорски код BRATINGS и какво ви дава неговото използване. А сега нека натиснем бутона вход регистрация и автоматично се пренасяме към платформата на WinBet. Виждате къде са бутоните горе вдясно за нов клиент и вход, но преди да започнем с същинската регистрация, искам да ви кажа нещо важно. С вашата първа регистрация и с вашия първи депозит, вие като нов клиент получавате правото да получите началния бонус. Началният бонус в WinBet се нарича начален All Inclusive бонус. Той е под формата на 200% до 200 лева. Забележете, може да използвате парите за всички секции на сайта: спорт, казино и лайв казино. Това е разликата при обединения така наречен бонус на WinBet за нови клиенти, а не както при други букмейкъри трябва да избирате или само спортния бонус, или само казино, или само лайв казино. Тук получавате парите и може да ги изиграете и в трите секции, естествено със съответните условия за превъртане във всяка секция. Но това не е всичко. Виждате на екрана, че автоматично след изиграване на бонуса ще ви бъде зареден 50% до 50 лева безплатен залог за секция спорт, а при втори успешен и трети успешен депозит получавате още бонуси. Какви са бонусите, както и какви са условията им за превъртане, моля вижте в специалното видео за началния бонус, което сме оставили в нашия канал в YouTube, в канала на Bookmaker Rating. А сега нека стартираме първата ви регистрация. Натиснете бутона нов клиент и започваме да въвеждаме вашите имена. След това дата, месец и година на раждане. След това даваме втората стъпка, където трябва да въведете вашият имейл. След това вашия телефон. След това избирате гражданство. След това въвеждате вашето ЕГН. След като въведете ЕГН-то, избирате валута на вашия акаунт, лев или евро. Тук трябва да внимавате с посочените данни да съвпадат, виждате така. След това давате следващото потребителско име. След това парола. След това повтаряте паролата. След това стигаме до полето промокод. Ето го основното поле, в което трябва да въведете нашия промокод BRATINGS с главни букви. Видяхте как го въведох с големи букви. BRATINGS изписано на латински. Този промокод ви дава част и ви дава правото да станете част от ексклюзивното наше семейство на Bookmaker Rating. Но много по-важното е, че по този начин ще получавате ексклюзивни оферти за бонуси, промоции, включително и за бонуси без депозит. Но не само от WinBet, а от всички лицензирани букмейкъри в България. Винаги знаете, че бонусите без
че бонусите без депозит са с сравнително кратък промоционален период и винаги има шанс и опасност да ги пропуснете. Но когато въведете нашия код BRATINGS, автоматично, когато има наличен и активен бонус без депозит, вие ще получите известие за това и сами ще прецените дали да се възползвате или не. Уточнявам обаче, че бонус кодът BRATINGS не променя по никакъв начин стойността на въпросния първоначален бонус, нито пък на последващите бонуси, които решите да се изберете от букмейкъра WinBet. След това продължаваме с регистрацията, за да я довършим. Маркирате с зелено, че имате навършени годините 18 за пълнолетие, че сте съгласни с условията за ползване на политиката на сайта. Тук трябва да прецените дали сте видна политическа личност или не сте. Трябва да отбележите. А последното правоъгълниче е за това да получавате информация и новини относно бонуси, промоции, оферти, безплатни игри от WinBet чрез SMS или по телефон или имейл. Съветвам ви да го маркирате в зелено, както съм направил аз, защото по този начин няма да пропуснете някоя оферта от WinBet и ще бъде още една възможност всъщност да получавате такива бонуси и оферти. Ако пък не искате да се възползвате от тази услуга, която предлага WinBet, букмейкърът предлага на по-късен етап, след като направите регистрацията, да се отпишете от нотификациите. Но нищо не ви пречи да получавате нотификации, да получавате известия за бонуси, промоции и за различни турнири и игри от WinBet. С това вашата регистрация приключва с натискането на зеления бутон и вашият акаунт е напълно готов за игра. Не забравяйте, че по време на първата регистрация използвайте нашия код BRATINGS с главни букви, виждате го в полето, защото ще получите особени привилегии от наша страна, а никакви задължения на практика. Това от мен, пожелавам ви успех и не забравяйте, играйте отговорно, защото хазартът може да води до пристрастяване. Здравейте! Ето как може да направите вашата първа регистрация в букмейкъра WinBet. Като за начало ви съветвам да посетите сайта Bookmaker Rating, а оттам да натиснете върху бутона Review, за да се запознаете с ревюто на букмейкъра WinBet. В него ще намерите абсолютно всички информации, както за регистрацията в текстови вариант, така как да направите вашата верификация, какви са бонусите и промоциите в WinBet, какви продукти предлага букмейкъра, плюсовете и минусите, нашата оценка, отзивите и всичко, което ви интересува за букмейкъра WinBet. След достигане на бутона вход регистрация, който виждате тук, може да започне с вашата първа регистрация, т.е. отваряне на вашата първа сметка. Преди това обаче искам да ви насоча вниманието към нещо много важно, а то е свързан с нашият първоначален бонус код, който ви предлагаме, нашият партньорски бонус код, който ще видите тук на екрана. Той е BRATINGS с големи букви, ще го изпишете в полето промокод, но след секунди ще ви покажа как точно става това и какво ви дава, какви предимства ви дава използването на нашия промокод BRATINGS с партньорството с WinBet. Нека да натиснем бутона вход регистрация и автоматично се прехвърляте към платформата на WinBet. Виждате горе вдясно е бутона нов клиент, откъдето започва вашата първа регистрация. Преди това обаче само искам да ви кажа, че с първата регистрация и с вашия първи последващ депозит ще получите като нов клиент вашия начален бонус. Началният бонус е малко по-различен в WinBet, тъй като се казва начален All-Inclusive бонус. Какво е различното? Началният бонус на WinBet е един вид общ, така наречен събран бонус. Тоест, получавате 200% до 200 лева, но може да ги играете в абсолютно всички секции на сайта. Тоест, знаете, че при други букмейкъри трябва да изберете или само спортен бонус начален, или само казино или лайв казино, докато тук не е така. 200% до 200 лева за всички секции на сайта. След това, след като изиграете тези пари, системата автоматично ви зарежда 50% до 50 лева безплатен залог само за секция спорт. А при последващи втори успешен депозит и при трети успешен депозит получавате още бонуси. Но за това какви са бонусите, как да вземете първоначалния бонус, как да направите депозит, вижте в видеото в нашия YouTube канал в Bookmaker Rating как да вземете първоначалния бонус при първа регистрация от WinBet. А сега нека да стартираме вашата регистрация, натискаме бутона нов клиент и започваме да попълваме имената.
Първо започваме с вашето име, фамилия, след това дата, месец и година на раждане, след това отбелязвате пол. На втората стъпка започвате да въвеждате вашия имейл. След като го въведете, вашия телефонен номер, след това избирате гражданство, в случая България, след това вашето ЕГН, след това стигате до избор на валута на вашия акаунт, лев или евро, избирате евро, давате на третата стъпка, след това избирате вашето потребителско име, след това парола. Ето, че стигаме и до полето промокод, за което ви казах. Тук ви съветвам да въведете нашия промокод BRATINGS. С главни букви виждате как го въведох, BRATINGS. Този промокод ви дава първо правото да бъдете част от нашата ексклюзивна платформа, да бъдете част от нашето ексклюзивно семейство, от семейството на Bookmaker рейтинги. Но много по-важното, което получавате всъщност, е, че ще получавате известия и ексклюзивни бонуси, промоции, включително и бонуси без депозит, не само от WinBet, а от всички лицензирани букмейкъри на пазара. Искам обаче да ви уточня нещо важно, че използването на нашия бонус код BRATINGS не увеличава по никакъв начин и не променя стойността на началния бонус, нито на последващите бонуси, които ще вземете от WinBet. Но казах ви за огромното предимство. Съвсем спокойно може да пропуснете някоя оферта на бонус без депозит, защото знаете, те са с ограничен промоционален период, който е твърде кратък. Но имате ли нашия бонус код, въведете ли го при вашата първа регистрация, няма как да пропуснете такава оферта, защото ние автоматично ще ви изпратим известие, когато има наличен бонус код от някой от букмейкерите. Това е за бонус кода, след това продължаваме с регистрацията, маркирате, че имате навършени 18 години, че се съгласявате с правилата и условията на сайта. Тук трябва да отбележите дали сте видна политическа личност или не сте, а последното правоъгълниче е дали се съгласявате WinBet да ви изпраща бонуси, оферти и така нататък по SMS, телефон или през други социални мрежи. Моя съвет е да го маркирате в зелено, защото така това е още една възможност да получавате известия от WinBet за бонуси, безплатни игри, за промоции. Ако пък решите, че не искате такъв тип нотификации и известия, в последствие може да се отпишете. След това натискате зеления бутон регистрация и вашият акаунт е готов за по-малко от минутка-две. Това е регистрацията в WinBet. Не забравяйте да използвате нашия бонус код BRATINGS. Той ще ви даде доста предимства, от които ще се възползвате. Пожелавам ви успех и не забравяйте, играйте отговорно!